Предварително попълнените декларации за облагане на доходите на физически лица вече са достъпни в портала за е-услуги на НАП. Потребителите, които имат персонален идентификационен код или квалифициран електронен подпис, могат да се възползват от автоматично въведената информация за получени от тях различни доходи. Информация за получените доходи е отразена в съответните приложения на декларацията, която се намира в рубрика «Подоходни данъци» в е-портала на Приходната агенция. От тази година във формуляра ще бъдат въведени и данни за изплатени необлагаеми доходи или доходи, облагаеми с окончателен данък, които гражданите могат да декларират по желание в приложение номер 13. Преди да потвърдят попълнената декларация, е важно потребителите да я прегледат внимателно, да я допълнят или коригират, ако това е необходимо, след което да я подадат, съветват от НАП. Тази година данъчната кампания за деклариране на доходите на физически лица, получени през 2023 година, приключва на 30 април.